Чували ли сте за гъбите конджак? Правилно ме чухте, не коняк, а конджак. Те са голям хит в момента по отношение на почистване и ексфолиация на лицето с акне. Глюкоманана, което всъщност се правят гъбите конджак, е интересна съставка, която дори се използва за отслабване като хранителна добавка, но има и още много полезни свойства. Та да се върнем на акнето. Тази съставка или този корен, който е от Япония, по някакъв начин се обработва, така че да придобие формата на една пориозна гъба. Тази гъба се използва, когато с масажиращи движения ние почистваме кожата си. Полезни ли са или са поредния хайп? Всъщност няма много проучвания, така че не мога да кажа, че са медицинско доказани, но самата съставка има противовъзпалителни и противобактериални свойства, а текстурата на гъбата позволява нежна ексфолиация. От тази гледна точка може да кажем, че не е толкова лошо. Но внимавайте, прекомерната ексфолиация, дали ще е с гъба или с някакъв химически продукт, не е подходяща за хора с чувствителна кожа или пък такива, които са на по-агресивна терапия за акне. Така че, моята препоръка е да сте по-внимателни, когато използвате такъв тип ексфолиация и най-добре е да я правите не повече от 3 пъти в седмицата. През останалото време си използвайте продуктите за акне.